Андрей, здравей! Твоето име се свърза с един много сериозен скандал в заведението, в пицарията в квартал Ветрен. Ще те помоля, разбира се, и пред нашата медия да споделиш всъщност какво се случи там. Да, разбира се. На 29 число, на 29.12.2024 година аз бях на работа, в който момент към 12, между 12 и 1 часа дойдоха Майя и Николай. Аз си върших работа, имах поръчки. Николай е дошъл при мен и почна да ми се кара, защо не съм бил дошъл на 27 число. Обясних му, че беше по здравословни причини, нали, така. Той почна да тръгва и нещо ми говори, и аз в същия момент му казвам, че и на 31 число също така няма да дойда, защото нова година и аз имам семейство и искам да прекарам всяко време. При което той ми казва, че той ще решава кога аз ще идвам на работа. Аз му казвам, че аз не съм роб. Нали, и той ми вика, така ли, тогава, нали, да напускам. И аз му казвам, добре, плащайте ми това, което имам да взимам заработени пари и аз ще си ходя. Който идва Майя, почва да ме бута, да ме вкарва отзади и, нали, аз се сбутвам леко Майя и Николай ми наскача и вкарва отзади и се случва това всичко. След като станах, нали, като се успях да се отърва, да изляза от задния вход, Николай почва да ме гони, да върви срещу мен, да ми казва как ще ми вика хора, ще ме убият, да ме заплашва. Аз му казвам, че ще викна полиция, той ми обяснява, че те ще ме бият, някакви такива работи ще ми говори. Сега става ясно, че идваш от полицията. Пуснал си жалба, така ли? Да, пуснал съм жалба. Директно срещу него или срещу двамата? Срещу двамата. За психически тормоз, за телесен тормоз. Идвали са на работа при майка ми, някакви хора са казвали на шефа, че съм умрял. Някакви такива неща. Очакваш ли бърза реакция? Да. Чува ли се от тогава с Николай или с Майя? Не. Звъняли са ми сумати, позначени номера, не съм дигал на никого. А от тогава вече мина доста време, защо сега се разшумява случая? Защото сега пуснали са клиповици и всичко и няма как да го оставим това нещо на мира. И понеже аз бях се скрил, защото нали каза, че ще ме убие, ще ми вика хора, аз знам, че има връзки и в полиция има връзки и не съм се надъхал да ходя. Изпитваш ли страх? Сега вече не е толкова, ама... Защото се даде публичност? Да, защото има много хора, които са на моята страна. Има морална подкрепа. Парите получили си ги? Не парите. Така, получил съм парите само от страната на Кача, част от зарплата. От страната на Майя и Николай не съм получил абсолютно нищо. Колко пари очакваш да вземеш от тях? Всъщност очакваш ли да вземеш нещо? Или трябва да вземеш? От такива работи. Ако това не очаквам да взема нещо, нали, принципно, ама, нали, зарплата си имам да взема. Каква е сумата? Към 475 от, нали, тяхната. Достатъчно? Да, Боян са ми изплатили тяхната страна. Колко време работи в пицарията? Аз съм там почти от отарянето на заведение. На юни или юли месец. Каква ти беше работата? Почнах като готвач, след това се преместих на пицария. И къде тръгна основно конфликта, всъщност? На пицарията, в смисъл, където се правят пици на пеща. Дотам. Защо се скарахте? За това, че работиш без почивка? Да, за това, че съм казвал, че няма да дойдем на 31 число. При условието, че те като се появиха, нали, аз почнах да работя и по 12 часа всеки ден. Някоя седмица съм пропускал почивката, защото нямаше кой да работи. Нали, работил съм като и други длъжности, сервитьор, барман и така нататък. Добре, Николай твърди, че си посегнал на Майя и затова той е защитил. Не съм посегнал на Майя, никой не съм играл жена. Имаш ли физически някакви травми от сблъсъка? Бях с подуто око, има много хора, приятели, които са ме виждали. Иначе друго нищо. Благодаря.